Следващата важна стъпка е термичната обработка на косата. Било то с сешоар, с преса, с маша. Косата трябва отново да бъде подготвена с съответните продукти, които да я защитат от топлината на тези уреди, за да може да не бъдат толкова агресивни към структурата на коса ми. Трябва да знаете, че използването на така популярните в днешно време преси тип гофрети или вафлички са безкрайно вредни, тъй като основно те се използват в корените на косата, там където косъмът все още е много чувствителен и уязвим към всякакви третирания. Затова, използвайки такива уреди, наистина трябва максимално да се намали чистотата на тяхното използване и съответно задължително да се използват защитни продукти, които са специализирани защитни продукти срещу термичната обработка. Когато използвате маша или преса, трябва да знаете, че това са уреди, които имат много висока температура и допряни до косата, съответно те увреждат структурата на косама и затова трябва много внимателно да се подбират самите уреди, те трябва да бъдат наистина качествени, от качествени материали, което съответно намалява риска от по-силни агресии към косата. Бладисването на косата също е един начин за постигане на красива коса. Когато използвате продукти за бладисване в домашни условия, това обаче не е гаранция за постигане на красива коса, тъй като отново това е една процедура, която трайно променя вашата коса, в случая като цвят, но това нещо влияе и на нейната структура. Затова е препоръчително, когато искате да бладисате косата си, да се посъветвате с професионалист, който може както да прецени какъв вид боя е подходяща за вашата коса, така и съответният цвят. Със сигурност големи промени в цветовете не е добре да правите сами в къщи. Като например, ако сте с черна коса, не си мислете, че лесно може да стане в домашни условия, да станете руса. Тъй като това е много опасно, защото освен увреждането на самата коса, може да получите неочаквани резултати. Като цяло, един красив цвят не означава просто да си сложите една боя на косата. Затова е важно посещението при професионалист, който наистина много добре може да прецени какъв точно цвят би отивал на вашата коса и също може да ви предложи естетическа техника или това са различни техники на киджури, които разбира се може да не са в големи контрасти в цветовете, но да подчертаят съответно подстригването или формата на косата, така че този цвят да бъде уникален и адаптиран специално за вас. Накратко казано, най-важно е, когато желаете да имате красива и здрава коса, първо да се допитате до професионалист, който ще ви помогне в отговорите на всички ваши въпроси, ще ви помогне да поддържате косата си в домашни условия наистина добре и ще ви даде наистина най-ценните и важни съвети, така че вашата работа върху косата да бъде по-лесна, по-приятна и съответно резултатите да бъдат много добри. Надявам се, че моите съвети ще ви бъдат полезни, за да усещате косата си най-красивата.